Добре се чувствам. Отпочинал съм и съм готов да започвам работа за новия сезон. Решението беше лесно в интерес на истината. Не съм мислил дълго време. Реших, че просто е дошло време да се прибера. А именно Левски, тъй като съм на една възраст, на която трябва да бъда на високо ниво, имам нужда от високо ниво на професионализъм в тренировъчния процес, в физическата подготовка, в възстановяването дори. И Левски е на едно много високо ниво и според мен това е най-добрият вариант за мен. Гледам го, да, в последните, може би 2 години доста често, когато имам възможност го гледам, така че гледах почти всички мачове от плейофите. Не можах да видя само последния матч от финала, за съжаление, понеже пътувахме, прибирахме се и така нямах възможност. Развитие със сигурност има. От отборите съм така приятно изненадан, честно да кажа. Не очаквах нивото да е толкова високо. Това, което стана с Хебър е жалко, поне според мен, тъй като последните години така, мисля, че и те са една от причините самия шампионат да върви напред. Нивото определено е високо и ще трябва така да се постарая, ако искам да отговоря на очакванията. Отборът на Левски е много интересен. Така, това е още една причина да дойда тук. Ще ми бъде много приятно да играя с тези млади момчета и така се надявам да мога да им помогна, да предам част от моя опит. И за мен ще бъде изключително удовлетворение, ако дори на 1-2 момчета от отбора помогна така с нещо. Ще се радвам много. В Русия се чувствах се добре. Нивото на волейбол смятам, че може би последните 2-3 години спадна малко от това, което беше. Нямам представа защо, може би така и заради цялата ситуация, която е в момента там. Доста чужденци нямат желание, може би, да играят, не знам. Условията иначе са добри. Сега изостават в това, което казах в началото, може би, чисто така тренировъчен процес, възстановяване. Това са едни от нещата, които определено изостават от европейските отбори. Като цяло, не говорим сега за най-добрите 2-3 отбора. Затова смятам, че една от причините, в които и моите травми така зачестиха доста, и реших, че е време да се подготвя на така по-професионално ниво. Казвам, това е най-голямата радост за всеки един волейболист, спортист, според мен като цяло, феновете да се интересуват от него, от неговия отбор, да посещават мачовете. Това беше, според мен, един страхотен завършък дерби точно срещу ЦСКА, защото каквото и да се говорим, в каквото и състояние да са двата отбора, това си е вечното дерби и смятам, че наистина е един голям подарък за феновете. На тях искам да кажа, че мога да обещая да давам всичко от себе си, всеки един матч, не само, всяка една тренировка дори. И се надявам отново да изживеем тези моменти заедно.